Привет от оръжие.com, аз съм Виктор. Това, дами и господа, беше Desert Eagle на Ретай Силах, турска фирма. И сега може би от другата страна ще има коментари: това е турско, егати буклука, за нищо не става. Аз ще ви разочаровам в добра насока. Значи, както видяхме до момента, този пистолет има силна колекционерска стойност. А както забелязахме още и че наистина отстъпва по нищо, едва ли не истинския Desert Eagle. Започваме цялостната изработка. Изцяло метален. Единствените полимерни детайли по пистолета са ръкохватката и долната част на пълнителят. Много солиден, много реалистичен. Почти като истинският. Спусъкът метален. Double Action. Предпазителят двустранен. Пълнителят 17 заряден, масивен, удобен за бързо и лесно боравене с пистолета.